Дали ще останем верни след изпитанията ни към Бог? Има един много силен герой в Библията, той Йов. Дали ние ще бъдем същите като него и имаме същата вяра към Бог, след като премине през такива изпитания? Нека видим какво пише в Божието Слово. Имаше в земята един човек на име Йов. Той човек бе непорочен и праведен, боеше се от Бога и отдалечаваше се от злото. И родиха му се 7 сина и 3 дъщери, а добитъкът му беше 7000 овце, 3000 камили, 500 чифта волове и 500 носилци. Имаше и голямо множество слуги, така че този човек бе най-големият от всички жители на изток. И синовете му отиваха и правеха огощения в къща на всеки го от тях на неговия ден и пращаха да повикат трите си сестри, за да ядат и пият с тях. И когато се изграждаха дните на огощението, Йов пращаше чадата си да ги освещаваше, като ставаше рано, зърната и принасяше с изгаряне, според числото на всеки тях, защото Йов си думаше да не би синовете ми да са се грешили и да са похулили Бога в сърцата си, така правеше Йов постоянно. А един ден, като дойдоха Божите синове да се представят пред Господа, между тях дойде и Сатана. И Господ рече на Сатана: "Откъде идеш?" А Сатана в отговор на Господа рече: "От обикаляне земята и от ходене насам натам по нея." После Господ рече на Сатана: "Обърнал ли си внимание на слугата ми Йов, че няма подобен него на земята човек непорочен и праведен, който се бои от Бога и се отдалечава от злото?" А Сатана в отговор на Господа рече: "Дали без причина се бои Йов от Бога? Не си ли обградил всякъде него и дома му и всичко, що има? Благословил си делата на ръцете му и имота му се е умножил на земята. Но сега простри ръка и допри се до всичко, що има, и той ще те похвали в лице." И Господ рече на Сатана: "Ето, твоята ръка е всичко, що има. Той само на него да не туриш ръка." Тогава Сатана излезе от присъствието на Господа. И един ден, когато синовете му и дъщерите му ядяха и пиеха вина в къщата на най-стария си брат, дойде веселител при Йова да рече: "Като оряха воловете ти и осилците ти, пасеха при тях, савците нападнаха, да го откараха, още избиха слугите с острото на ножа и само аз се отървах да ти известя." Докато още говореше той, дойде и друг да рече: "Огънът Бога падна от небето, те изгори овцете и слугите и ги погълна, и само аз се отървах да ти известя." Той, който още говореше, дойде и друг да рече: "Халадайците образуваха 3-4 и се спуснаха върху камилите и ги откараха, още избиха слугите с острото на меча, и само аз се отървах да ти известя." Той, като говореше, още един дойде и друг да рече: "Синовете ти и дъщерите ти, като ядяха и пиеха вино в къщата на най-стария си брат, ето, дойде силен вятър в пустинята, удари 4 ъгъла на къщата и тя падна върху чадата ти, та те умряха. Само аз се отървах да ти известя." Тогава Йов стана, раздра дрехите си, обръсна главата си и като падна на земята, поклони се и рече: "Гол излязох из отробата на майка си и гол ще се върна. Там Господ даде, Господ Отче, да бъде благословено Господното име." Във всичко това Йов не съгреши, нито се изрази безумно спрямо Бога. Замислете върху този въпрос: дали ще останем верни след изпитанията ни към Бог? Бъдете благословени, аз бях Трахил.